Здравейте, колеги, село Бръшляница, Плевенско, дата 8 май 2015 година по 1:30 часа. Тази година няколко от кошерите сме заложили луксозни рамчета за мед, изграждане и акацията току-що днеска-утре ще цъфне. Идеята е да изградат тези рамчета. И да ги запълнят с акациев мед. Така. Първия корпус сме го сложили на 4 май. Днеска вторите корпуси. Сутринта по някакво време. Един корпус съдържа 40 броя луксозни рамчета с тегло около между 250 и 350 грама. В зависимост от пашата и други фактори. На единия от кошерите, средния, този, майката е блокирана в специален изолатор с една рамка. Определен брой дни преди края на акациевата паша, за да може да използваме целият ресурс на летящата пчела. Даната са на долно положение на мрежа. Виждате? Така. На всички кошери са така. Ами това е всичко добро и успех!